Здравейте, аз съм Кирил Райков и ние сме отново заедно. Днес продължаваме с училище за мобилност. Как да тестираме глезенът си и да разберем къде е проблемът и какво се случва. Едно от тестирането, което аз използвам с моите клиенти и с моите атлети, е така нареченото тест със стена. Какво правим? Заставаме на ширината, т.е. на разстояние от юмрук и палец от стената, т.е. слагаме хубаво, това е като маркер, който ще ни покаже дали имаме тази мобилност, в която е нужна, т.е. нужната мобилност, която ни трябва е на това разстояние от стената. От тук какво правим? Правилото е да държим петата хубаво залепнала за пълна и да се опитаме с коляното да докоснем стената, без да повдигаме отзад. Аз имам големи проблеми с глезените от години. Основната причина е баскетбол и това, че още от ранна детска възраст бях затворен в тези високи обувки и не съм знал как правилно да мобилизирам глезените. Имам и патологии, които са и такива излезнали кокълчета отзад, като те, които са каубойте отзад с бърдичките. Така че да се върнем на тестирането. Това тестирането трябва да забележите къде усещате напрежение. Ако усещате напрежение в едната част на крака, в прасеца или надолу към ахилеса, това означава, че ви имате проблеми с мускулните влакна и с клетките, които са там и тези слоеве на фасция в задната част на прасеца. Ако е само разтягането, ако е само отзад, това може да го подобрим с мачкане на фоам ролер или с разтягане. Разтягане, едно от първите видеа, които правихме за разтягане на глезени на прасец, пък ако усещате, когато правите това тестиране, ако усещате някакво напрежение в предната част на глезена или в долната част, където е повече към ставата и сухожилията, това означава, че ви имате ставен проблем, че самата глезена става блокирана и трябва да я отблокираме по някакъв начин. Така че да кажем, че имате проблеми само с мускулите, само с прасеца, едно хубаво упражнение за разтягане е клек, пълен клек с пудовка, в който ще се обърнем към един глезен само, т.е. това съпротивление, което идва от пудовката, ще натисне още повече глезена напред и в страни. Правилото отново е да държиме петата на земята и да натискаме само тази страна и да разтегнем хубаво отзад прасеца и да отпуснем глезена. Така че направете тестиранията, вижте какъв е проблема и работете върху него. Много е важно винаги след това да направите ретестиране и да видите дали това нещо се подобрява. Тоест да имате подобрение след вид терапия. Тестиране и ретестиране. Това беше от мен за днес. Надявам се да бъда полезен. Да, абонирайте за канала ми, прилагайте нещата, които ви казвам. Ако имате някакви въпроси, свържете се с мен или елате да тренираме заедно тук в София. Успех и до утре!